беше на гости. Сега ще чуем позиция и на Продължаваме промяната от следващия гост. Това е заместник-председателя на парламента от квотата на Продължаваме промяната. С ключовите въпроси, разбира се, какво следва от тук нататък. Как си представяте, здравейте, господин Иванов. Здравейте. Управление на правителство на малцинството. Възможно ли е изобщо това? И тези 12 гласа, на които разчитате, са 12 гласа, за които вие мечтаете? Или са 12 гласа, с които са водени разговори вече? Разчитаме на 12 гласа на разума. Защото пред това правителство стоят доста важни проблеми, които следва да бъдат разрешени. И за всички е известно, че ние се намираме в времена на кризи. И нямаме нужда от нова криза, политическа, в каквато се намираше страната цялата 2021 година. Какво правите, ако предложените 4 имена за нови министри не бъдат подкрепени? Ще поискате ли вот на доверие? Не коментираме въобще в парламентарната група потенциална смяна на министри. Това е решение на колегите от Има такъв народ. Искам да се фокусирам. Говоря, че те си изтеглят участието в кабинета и искат той да падне. Но те следва да си подадат оставката. Към момента да. Има подадена само една оставка. Въпросът ми е извън тези процедурни детайли. В момента, в който вие предложите нови министри и те влязат в зала, ако не получат подкрепа, ще поискате ли вот на доверие? Нека стигнем до там и ще преценим дали да поискаме вот на доверие. Но това, което ние ще поискаме, отново казвам, разум от всички народни представители, независимо от тяхната партийна принадлежност, защото те преди всичко са народни представители. Т.е. те са избрани от народа и следва да служат на народа. И мерките, които ние сме предвидили, те са именно в полза на народа. И увеличението на пенсиите. Ако не получите подкрепа за управление, само тук за пенсия, сега за бюджета. Говоря за следващите гласуване. Искате вот на доверие или казвате, опитахме, не става, подаваме си оставките или какво следва? Вижте, Продължаваме промяната, ще опитва да запази това правителство, докато може. Тоест, ние ще работим, ако трябва, при правителство на малцинството и ще внасяме проектозакони, които да бъдат в интерес на обществото. Тогава ще си поличи ясно кои народни представители в парламента служат именно на обществото или служат на свои или на нечи чужди интереси. Ако днес лидера на ГЕРБ Бойко Борисов каже, заповядайте 12 гласа от мен, защото от нашата парламентарна група, защото има кризи, защото трябва да се актуализира бюджета, защото е война. Ето ви разум. Ще ги приемете ли? Ние направяме тънки сделки. Тоест, ако някой ни каже, давам ви 12 гласа срещу нещо, ние няма да го направим. Аз не казах срещу нещо. Казах, за да се преодолеят кризите. Това не е сделка. Ако те решат да подкрепят законопроектите, които ние внасяме в Народното събрание, добре са дошли. Сега, така на парче може и да става за някои важни теми, като пенсиите, например. Въпросът ми е какво правите с оглед на намерението на Има такъв народ. Първо да съборят вашето правителство и при вот на доверие или на недоверие да се гласува за падането му и вие да се озовете в рамките на този парламент, без да сме стигнали още до опция нови избори, отново да разполагате с мандата. Да. Не ми казвайте, че не мислите за този вариант, защото би било наистина безотговорно да нямате идея какво става в други ден. Знаете ли, действията на колегите от Има такъв народ, още от началото на работа на това правителство на 47-то народно събрание, така показах едно напрежение, една настойчиво да се случват нещата винаги по начина, по който те искат. Това обаче не е добър подход, когато си в коалиция и то в коалиция с формации, които така имат доста различни виждания и политики. Това тяхно поведение се засили в тези 6 месеца, през които вече е живота на 47-то народно събрание, като първата и най-ярка крачка така на отстъпление от коалицията беше именно решението за АПИ, когато за първ път министър Караджов, който представител на Има такъв народ, така ясно изрази позиция, че следва да му бъдат представени 1,2 милиарда, ако не се лъжа сума, които да бъдат безотчетни и които да
за които да няма контрол. Той твърди, че е имал съгласието и на финансовия министър, и на премиера, че са му казали в рамките на бюджетната процедура, след това ще изчистим тези пари. Но за мен по-важният въпрос. Ако тези обвинения, които чухме вчера към Гроздан Караджов и министерството, че са искали да нахранят фирми близо до ГЕРБ с тези 3 милиарда, че Караджов е бил брокер в властта, защо тези хора си тръгват сега сами, а не бяха отстранени от коалицията, след като се съмнявате в такива тежки техни зависимости? Ами вижте, още при първият опит, за който аз споделих февруари месец, когато се гласуваше първото решение за АПИ, още тогава ние поставихме ясно нещата на масата. Няма как да мине такова решение, при което суми да се разходват и да се дават на когото и да е безотчетно и без контрол. И такива механизми бяха заложени. Дори това решение така имаше опит да бъде изтъргувано от страна на колегите от Има такъв народ срещу минаване на законопроекта за закриване на спецсъда. И в частност на някои разпореди, които гарантираха, че закриването на спецюрисдикцията няма да се да бъде просто един фалш, който да позволи спецсъда и прокуратурата да се прехвърлят. Много ще се говори кой е бил по-лош. Това са обективни факти, различна интерпретация. Идеята ми е в този разговор да разберем дали вие имате план за действие при положение, че вашето правителство на малцинството не получава подкрепа. И дали ще се опитате да създадете второ такова в друга конфигурация, за да продължите да работите по темите, които смятате за важни? Според мен подобна стратегия може би имат колегите от Има такъв народ, да, които все по-често последните месеци комуникират с ДПС и с ГЕРБ. То очевидно в зала, очевидно и при гласуванията. По отношение на нас, ние имаме ясна червена линия. И тази ясна червена линия я спомена и премиера. Не питам за линията. Питам, ако имате мандат, ако не падне това правителство на малцинството след няколко дни, отново се завърта рулетката. Имате опция да съставите правителство. Предлагате ли кабинет с премиер Кирил Петков ли е този кабинет? Кого търсите за подкрепа? Премиера Кирил Петков. Ако се стигне до падане на правителство и завъртане отново на рулетката, отново ще предложим господин Петков за премиер, защото смятаме, че той се справя добре на своя пост. А от някои от другите партии може ли да търсите подкрепа? Примерно от ГЕРБ? Вижте, не искам да влизам в подобни хипотези, които... Не искате, ама влизаме, те са много реални влизам, и доста близки хипотези. Разбира се, продължаваме промяната, все пак има изпълнително тяло, събитията се случиха едва вчера, аз не съм и член в това изпълнително тяло. Тоест, вие не знаете какво ще стане след няколко дни, ако падне правителството, нямате план. Нека падне правителството и ще видим какво ще се случи. Пак ви казвам, разчитаме на разум от народните представители. Внесли сме важни законопроекти, закона за бюджета, закона за енергетиката, за ПКОМПИ ще се внесе днес. Това са много важни законопроекти, които ще покажат ясно кой къде се намира на картата. И ще ориентира българските граждани в едни потенциални бъдещи избори, ако се случат такива. Да, това е факт. Кой е министъра, чиято оставка вече е факт, казахте в началото на разговора? Не искам да спекулирам, нека от Министерски съвет да тази информация. А вие 3 или 4 оставки чакате, защото министъра на енергетиката вчера не е бил на заседанието на Министерски съвет и оттам започнаха спекулации дали пък той няма да остане като част от кабинета въпреки решението на Има такъв народ. Аз не съм член от Министерски съвет, не съм обсъждал, не съм част от коалиционните преговори, не мога да ви отговоря. Кого ще предложите, като се приемат тези оставки за постовете? Мислили ли сте? Вижте, пак казвам, има подадена една оставка. Нека не изправяме събитията. Може да не бъдат подадени други оставки. Може другите министри да останат в кабинета. Защо изключваме и такава хипотеза? Защото Ива Митева каза, че излизат от правителството сега и заради това. Добре, при по-вероятната хипотеза, този, който се е подал оставката да се подаде наистина, за разпределение на тези постове, 2 за вас, 1 за ДБ и 1 за БСП, мислили ли сте? За нас постовете не са важни. Ами, като не са важни, все пак по някакъв начин ще трябва да ги разпределите и това е нещо, което ви е на дневен ред сега. Не, веднъж сме го показвали дори с разпределението на парламентарните комисии, че за нас постовете не са важни. За нас са важни хората, които ще вземат тези постове, независимо дали се отпрошаваме промяната или от другите формации. Такъв беше и случай с БНБ.
Когато и вчера господин премиер заяви, че господин Каримански просто не е бил приемлива кандидатура, както за нас, така и за останалите коалиционни партньори в БСП, Демократична България. И той в личен разговор с господин Слави Трифонов е казал ясно да се разбере, че при друга кандидатура няма проблем дори да е от ИТН да я приеме. За нас не са важни партиите, не са важни постовете, важни са хората. И те да са с чисто минало, те да са с морал, те да бъдат почтени и да не прекрачват ясната червена линия, която ние сме поставили. Ако правите ново правителство отново с Кирил Петков, ще поканите ли отново Има такъв народ на разговори или питам страшни глупости с оглед на всички обиди, които чухме? Не, разбира се, ние в политиката няма място за обиди. Ние сме млади, но имаме в тази сфера, но ние имаме ясен фокус. И то е да се приемат важни за страната решения. Така, те ще ви изнесват така на всяко гласуване, ще бъдете обект на такъв натиск. Това няма да е някаква свобода, а ще бъде сделки и натиск за всяко едно решение. Всеки един и за всеки един глас. Ние го показахме, че не се подаваме на сделки. Сега, мисля, че едва ли е изненада за вас това, че Има такъв народ в крайна сметка напускат коалицията. В избирането на момента виждате ли нещо особено? Имате ли отговор на въпроса защо точно сега? И казахте нещо в началото на разговора, че те все по-често си говорили с ГЕРБ и с ДПС. В какво точно ги обвинявате? Вчера чухме и от премиера да казва дали заради его, задкулисие или нещо друго се стига до тези събития. В какво ги обвинявате? Не ги обвинявам в нищо, навързвам факти. Факти, на които аз съм бил персонално свидетел и на коалиционните съвети, които се провеждат в Народното събрание, от които аз съм част в качеството си на заместник-председател на Народното събрание. Тогава, още от тези срещи, така диалогът се губи, поставят се ултиматуми, дори на последния такъв съвет госпожа Ива Митева каза, ако тази точка не мине, няма правителство. Да, въпросът е дали са хора на ГЕРБ и на ДПС, нещо, което на ДПС особено върви такава линия от самото начало. Казвате ли това или не? Не мога да кажа дали от начало. Последните няколко месеца обаче забелязват доста така по-активен диалог между Има такъв народ в зала. Например? Синхронизация при гласувания, влизат точки на опозиция в дневния ред, повече отколкото такива на управляващо мнозинство. Те се нареждат като приоритетни, което естествено е прецедент, защото когато правителството има мнозинство, реално то определя до голяма степен дневния ред и приема важните закони, които... Понякога гласуването може да е в различни политики. Комбинации. Разбира се, но не и преимуществено. Както се случи последните. Вчера се създаде впечатлението от изказванията на вашите представители, че Има такъв народ не искат антикорупционен орган и намират повод да отлагат гласуването. Госпожа Митева каза, те не ни представиха един текст до момента, а този разследващ допълнителен, който се явява инспектор против всякакви правила, стои абсурдно от гледна точка на властта, с която ще разполага. Не, това не е точно така и всички ще могат да се запознаят с текста, който ние сме предложили на колегите от Има такъв народ, както на останалите коалиционни партньори. Както казах, това ще бъде входиран днес. Това, което говори госпожа Митева, не е обективната истина. Господин Рашков, днес ли ще бъде вкаран? Защото не се дава прекомерна свобода на тези разследващи инспектори. Отделно от това, самия законопроект за КПКОНПИ е представен на коалиционните партньори преди един месец. Ние всяка седмица провеждаме коалиционни съвети, на които основно колегите от Има такъв народ казват, с това не съм съгласен. Защо не сте съгласни, колеги? Ами, защото просто не ни харесва, не смятаме, че е правилно. Веднъж ще си забрали записките, помолим ги да ги изпратят по имейл, не ги изпращат по имейл. Тоест, един месец ние не можем да проведем един конструктивен диалог, за да може да завършим този законопроект. А въпросът е ясна индикация, че просто няма воля този законопроект да бъде изчистен и да бъде внесен в Народното събрание. Последно, наистина, въпрос с нов шеф на КПКОНПИ. Още днес ли го задвижвате или ще чакате оставките на другите министри и тогава някакси в пакет заедно с оставката на Бойко Рашков? Ще бъде задвижен в най-скоро време. Днес? Не мога да гарантирам дали ще е днес, но ще бъде в най-скоро време. Добре, благодаря ви, Иванов. Разбира се, че останаха и още въпроси. Продължаваме предаването след малко. Мерси.